Поредната вандалска акция. Така, трябва всичко. Значи всичко е страхотно, виждам това е красота от среща, обаче това е най-грозното нещо в града. Май, нали? Не, искам да видим как не мога да стане. Тия ваши, нали? Най-големият проблем на България решаваме. Нали? Не, на кабелната ще го решат ли? Кабелната нашите ги опръскаха. Имате ли против после да го публикувам това, което го снял? Да. Добре. Да. Защото това е пълна вандалщина. Да. Ето го пернишкото ДНСК. Пичове, най-големият проблем на България се решава в момента, нали? Снимай ги. Снимам ги, да. Снимай ги как работят с стълба на врат, вързана с ластици. Аха, да. Снимай колани как се връзват горе. Без всеки обезопасителни средства, нали? Каски, такива работи няма, нали? Просто ти... Не, дай да се обадиме на инспекция по труда. Инспекция по труда. Те мисли, че ще дадат. Трябва да... Длъжни са да дойдат. Ами айде, ако им знаеш телефона, не им го знам телефон. Търси, имаш интернет. Сега ще обърнастуват. Това всичко ли на кабелната? На? Това всичко ли на кабелната? Не, съмнявам се. Добре. Чии са са тия кабели? Добре, защо оставиха тия кабели там? По-красивите. По-красиви? Да. Ама има ли друго обяснение? Има так 16. 16 има. Но това не ги прави по-красиви, нали? Да. Браво. Има като гледам на инкуп достатъчно. Това е на кабелната кабел, с тия нашите оттекачка. Да. Ама отгоре е тия кабели. Вие засегнате ли сте тук? Тук не. Не сте. Те от тук почват, така ли? А стълбата пак наобратно. Това е крайно непрофесионално. Много добре това трябва да го видят от инспекцията. Да, сега ще ходя да го снимам. Самосезирано. Глупости. Кой се самосезира в България? Ето, драги зрители, как се работи с стълба на обратната страна, без всякакви предпазни средства обезопасителни, в присъствието на шефа на пернишкото ДНСК. Ето, няма каска, няма нищо. Я да видим най-достойното действие в живота. И той е, да. Патрона го режем от тук. Не знам, че са ти казали. Сега, ако падне без каска и без такова, какво правим? Имаме и каски. Къде са? Защо не ги турихте? Добре. И стълбата е наобратно, не знам дали виждате. Точно наобратно. Май не сте се снимавали много с така работа. Горе държат тия усилени. Аха, добре. Стават кабели нещо, иначе... А как знаете кои точно кабели трябва да се режат? Това е много интересно. Има си хора... А кои са тия хора? Кой знае? Къде са? Е покрай нас. Да, ама те как знаете кои са по-красиви кабели и кои са по-грозни? Ние
ние си гледаме нашите кабели. А кои са вашите кабели? Вие от кабелната си пазите вашите кабели, а останалите трябва да ги режат, така ли? Останалите са тук да си ги пазят. Не, питам просто, защото не знам. Значи това е наше тук отдолу, сега за другите не знам. Това, което пресича улицата не е, това къде отива. Ето как изрязаните кабели могат да предизвикат и катастрофа. Висейки през улицата. До сега, като си висеше, можеше и нищо да не стане, обаче сега нищо някой може да се обеси на него. Здрасти. Безумици. Докато висеше горе кабела, можеше и нищо да не стане. Сега някой може да се обеси, може някой да се... Това е събитие, господине, защо не го отразявате? Не го може. Защо не го? Защо не го отразявате събитието? Кабели си да спъвайте, не можете да се занимавате. Вие винаги сте там, където няма събитие. Това е проблема на вашия сайт, господине. Затова той е добродите.com, а не лошоните, както в момента става. Така че кабели по-добро. Въди голямата камера и снимай, човече. Това ти е шанс. Оля? И ние това питаме. Обаче няма кой да отговори. ДНС като избягаха надолу. Това е резата. Да. Онова не го стигнат. Да. Онова е красиво, онова е прекрасно, това е грозно. Глупости да търкават. Браво. Неговата уста. Да. Няма значение, да. Ето тук колегите питат как точно разбраха кои кабели да се срежат, при условие, че повечето кабели на стълба си остават. Защо? Никой не може да разбера. Да го питам ли Марианов защо работят без каски и без водопосителни средства? Не, да вземе да сезираме. Моля? Ние тях да ги държим, ние не сме и канали тях да режат. Те си имат такова. Те си имат началниците да кажат, що са без каски. Дадено и то, който ги е повикал, трябва да държи за безопасност на труда. Скърши и таскава. Да. Ето го шефа на Пернишкото РДНСК. Сигурно отива да намери каски за фирмата. Преди да не е заден. Погледната рано, той останаха всички кабели. Какво чистят в момента? Не бъде просто... Да. Да е красиво, Много е красиво. Един по-красив, един по-грозен. Не, те първо почнаха с красивото, а сега вече обърнаха на законно, разбираш. Само не ми е ясно как познават кой е законен, кой е незаконен кабел. Къде пише? Има кабелна телевизия. Представител има, си казва да са на кабелите. Представител има на тая фирма SPD, дето поддържат уличното осветление. Те също не се режат. А защо те не се режат? Те колко законни са? На БТК колко законни са? На БТК нямат нито един законен кабел, нито един законен стълб. Не само в Перник, в България. Само с уличното осветление говорим. Да. Представете си тази улица само една вечер без осветление, какво стане? Добре, представете си без интернет и какво Пак ще и стане. също. Хората са толкова сигнали вече, че... Като се говори за кабели под земята, да се говори за всички кабели под земята. А не кабелите на нашите хора под земята, над земята. Дори. Всички. Вече имаме каска, добре. БТК нямат нито един законен стълб. Това предполагам го знаят всички. Че всичките им стълбове са побивани в границата между имотите и нямат нито един узаконен. Така се съсипват бизнеси. И какво това, как викаш ти? 3 години ще се съдим и после бизнесът ще е провален.
Вързаха. Ето това са красивите кабели, в кавички, разбира се, които останаха след рязането от фирмата наета от ДНСК. Не е ясен критерия, по който тия кабели са оставени, с какво те по-различни са от другите и защо точно те трябва да останат. Всъщност това е една саморазправа на държавата над частния бизнес, поредната, която се осъществява за да отвлече вниманието на хората от истинските им проблеми. Не е ясно също защо се оставят кабелите на ЧЕЗ и на БТК, които са точно толкова грозни, колкото и всички останали. Май не са ясни и доста други неща, за които хората сами трябва да си дадат отговор. Ето още едно законно и красиво нещо, което остава след рязването на ДНСК. Можете да го видите. Някой, ако намира разлика между незаконно и законно, да бъде така добър да я поясни.